Кога се появиха числата? Не помня. Казват, че повтарящите се числа са езика на Вселената. Но какво ни казва? От месеци виждам много повтарящи се числа. И колкото повече виждам, толкова повече виждам. Това е функция на мозъка. Колкото повече забелязваш нещо, толкова по-често го забелязваш. Но ако трябва да кажа какво наистина мисля, то е, че аз обичам числата и те ме обичат. Радвам им се всеки път, когато се появят и те го знаят. Те може да са най-различни, но не и случайни. Разнообразни патърни и все красиви. Реших да снимам част от числата, защото ставаха все повече и в колкото по-добро настроение съм, толкова повече и по-редки виждам. Като тук. Бях в изключително добро настроение и попаднах на нова страница на любимото си шоу, с мемета, които не бях виждал. Слюнки ми капат като видя мемета на любимото си шоу. И тъкмо когато харесах едно, моето харесване беше точно 33 333-то. Дори не го бях забелязал в началото. Какъв е шансът? Докато правях това видео, забелязах и още нещо. Забелязах, че часа изписан на печката резонира с реалния час. Нека обясня. Печката е сравнително нова. Когато я включих, не съм настройвал часовника и той започна автоматично от 0:00. От тогава може би токът е спирал поне веднъж, а може би повече. Така часа на печката няма нищо общо с реалния час. Но всъщност се оказа, че имаше. Бях забелязал случайно, че 2:22 на печката е 14:44 на компютъра. И на следващата вечер забелязах, че 11:11 на печката е 23:33 на телефона. Започнах да смятам и открих още съвпадения. И после още и още. Случайността е добре прикрита закономерност. Не знам дали това е моя мисъл, но някак винаги ми е била в главата. И все пак, какво е посланието? Опитват ли се да ми кажат нещо числата и ако да, то какво? За мен реалността винаги е била много по-интересна от фантастиката, защото съдържа неща, които даже няма да ти хрумнат. Не се наемам да позная посланието. Смятам, че то всеки път е различно. Но струва ми се, много по-важно е, че го има. И може би това, че въобще има послание, е самото послание.